да го задържаме много. Здравейте, при нас е Димитър Бербатов. Знаеш ли какво ми направи впечатление, че щом се появиш и всички хора започват да се усмихват, щом те видят? Кой е български изпълнител, който те кара да се усмихваш, щом го чуеш? Мине аз, защото искам да вървим напред и българската музика да редопет. Аз не съм много голям разбираш, както се казва. Но виждам, че има много, много хубави изпълнители, много кадърни изпълнители и искам само да им пожелая успех. Предполагам, всички са успели в границата на България, искам да им пожелая успех извън границата на България, наистина искрено им го желая. Но иначе слушам и аз музика, когато имам време, българска предимно, но най-вече трябва да си призна, че слушам повече рап музика. Тя ми харесва най-много, да. Добре, наградата радва ли те? Ми радваме, задължаваме по някакъв начин да продължавам да си върша работата. И ще го правя, така че много съм горд и съм щастлив. Аз лично много ти го пожелавам, защото ми се гледа България на световно и май всичко на твоите рамене пак ще опре. Моя въпрос е, понеже нашите приятели от БГ Радио имат едно послание, чиста българска музика и чиста държава, може би. Ти хвърляш ли си букука разделно? Ми старая се, ако съм, трябва да съм напълно честен, не съм много изреден в това отношение, но щом трябва ще се старая повече. А какво мислиш, българската музика чиста ли? Ми питаш неправилния човек. Надявам се да е чиста и желая успех и успех зад извън границите на България. Мерси много. Да, мерси.